Здравейте, аз съм Краси и това е моя канал. Днес е време за правенето на един так. Мисля, че так не е имало доста дълго време, въпреки че в последно време имам чувство, че сега повидваме так, но както иде. И днес ще направя един так, на който бях отбелязан и предизвикан да направя от Асето. Seasons of Aya е нейният блог. Дали го казах правилно? Да, Seasons, сезони. Отдолу в описанието ще има линк към блога на Асия и към Instagram акаунта и ако не я следвате, не знам какво правите, защото аз тук кача супер яки видеа и рилси и равносметки и последно време и тагове прави и така нататък. Бе, много си я обичам и ми е много добро книжно другарче Асито. Та, тя ме предизвика да направя последната книга, която. Това такче се състои от 2, 4, 6, 8, 9 въпроса и ни по-скоро от 9 питания, коя е последната книга, която си купих. Е, първият въпрос. Книгата, която си купих точно преди около 4 часа, е на Джордж Р.Р. Мартин, Огън и кръв. Бартия издават и това е 300 години преди Игра на тронове, драконите владееха Вестерос. Под заглавие. Не знам колко от вас гледат House of Dragon, Дракарис, но аз съм луд фен, особено след като изгледах епизод номер 6, който е просто всичко за този сериал, според мен уникален, мега як. Аз пръснах и започнах да ровя някакви неща в интернет, което не е много окей. Много си мислех дали да започвам тая голямата книга, обаче пък гледах видеята на Ру, където тя обяснява, че там информацията е по-малка, че доста ще се спойлна и затова реших, че като се спойлвам, ще се спойлвам яката работа. Купих си я книгата, реших да читна с нея, като я намерих за Kindle-а, но след това прецених, че не искам да давам такъв пример. И искам да я имам. Книгата е от около 600 страници. Вътре има илюстрации, има родословни дървета, има династия Таргериан, кой кога се родил, какво е правил, кога е умрел. И ми е много интересно да разбера какво се случва. Та, това е. Въпрос номер 2. Последната книга, която взех на заем, отговора тук беше няма, но после се сетих, че последната книга, която взех на заем е Как се пише Сьомга. Не мога да ви кажа авторката, защото я забравих и много ме яд от този факт. Но това е също книга, която предстои да си закупя, защото ми хареса изключително много. И тая книга Габия беше взела от библиотеката да я чете, дойде вкъщи, показа ми я, каза, че била много хубава, много я харесала, даже мисля, че сестра ми я беше потръчнала да я вземат, за да ми поговори за нея. Лошото беше, че аз съм леко хремав и докато Габи беше вкъщи, ние седяхме в двата края на апартамента и не сме си говорили за книгата. Книгата е изключително готина. 100% в бъдещето с Габи ще снимаме едно ревю, защото е интересна, важна книга, която е с главни действащи лица няколко ученика и едно момиче на име Реджина идва новото в класа, но тя е малко по-различна. Тя е с по-матова кожа, има странен, то не е белек, като бяло петно на едното око и как реагират всички деца. Отделно има още една история в книгата, която е за момчето Николай или Никола, по-скоро Никола мисля, че беше, а свръзката между двете истории е разказвачката Ваня. Даже мисля, че Ваня е и името на авторката. Аз ще го напиша, но има нещо вътре. Та книгата е изключително готина, децата вътре са четвърти клас и е общо взето за взаимоотношенията между учениците. Книга, която според мен е много хубаво да се прочете и от деца, и от родители, и е страхотна. Илюстрациите вътре са невероятни и точно затова ви казвам, че ще се здобия с нея. Даже 100% ако правим втора част с Габи да книги, които харесваме и са с доста илюстрации, въпреки че тая е 72 страници, ако не бъркам, но има повече текст, отколкото илюстрации, а е такъв голям формат. Да, абе много е хубаво. Препоръчвам много силно. Последната книга, която ми подариха, това е въпрос, на който аз съвсем скоро отговарях в Q&A, който снимах за четвърти-пети път.
май за пети път, не си спомням, няма значение. И там казах, че не помна, но намерих я там, само ви показах картинка, а сега я намерих самата книжка. Куче на име Коте среща Коте на Томи Контио с илюстрациите на Елина Варста. Книга, която е голяма, с по-малко текст, с много илюстрации, с забавна история покрай издобиването ми с нея. Книга, която на мен, честно казано, не ми хареса като история. И не разбрах защо главният персонаж, който е човек, трябва да е кошар-пияница. И не разбрах защо кучето се казва Коте, пък котето се казва куче. Идеята като цяло е приятна за взаимоотношенията между хората и не само за околната среда и това, което се случва около нас, но някакси не ми допадна. Отделно главният персонаж, този човечецът, се казва Пор. Не беше моята чаша чай, както се казва. А историята е такава, че ако се загледате, няма да го видите на камера заради допълнителното осветление, но ето тук има няколко петънца кафе. Една моя приятелка, идвайки на рождения ми ден, тя ми беше купила с приятеля, вече съпруга й. Бяха ми купили три книжки, които са много готини и сега не мога да се сетя къде са точно. Едната е Силата на настоящето, другата е за Таралеш, някаква по-детска беше. Оф, тук са не мога да ги намеря. И имаше още една, която беше пак някаква магична и по-детска. И нея не мога да фокусирам. А, да, едната е по покривите, а другата е Щипка магия. Та, тази беше бонус, защото моята обавица влезнала в книжарницата и си разсипала кафето върху 4 книги и трябва да си ги купи. Всъщност, не трябва. Тя си ги е купила, но по принцип е желателно, като направите такава беда, да си купите книгите. Та, имах и такъв бонус и затова реших тази книга да спомена, но аз вече ви споменах и останалите. Въпрос номер 4 е последната книга, която дадох на заем. Всъщност аз не дадох една, дадох цели 4 книги. Естествено аз ги дадох на Габриела. Габриела, сестра ми и майка ми, мисля, че са единствените хора, на които им давам книги. Защото не съм от хората, които обичат да си дават книгите, както не съм от хората, които обичат да взимат книги на заем. Аз предпочитам, ако много искам да чета някоя книга, да ходя да си я купа и да си я имам. Харесва ми, не харесва ми, да си я притежавам. Та последната книга, която дадох на Габи, са, както вече ви казах, 4 книги. И това са първите 4 томчета на Хрониките на Спайдервик. Не знам кой е автора, аз имам само петата, защото Габи се здоби с петата от стара хартия за нова книга. Тони Ди Терлизи и Холи Блек. О, да, това е последната книга. Вътре има много илюстрации, едър текст като шрифт, история за едни дечурля, които отивайки в една къща разбират, че къщата е по-специална и живеят едни странни същественци там. Естествено има и лошко. Аз още не съм ги чела, съм гледал само филма, което не е много яко, но мисля да ги прочета съвсем скоро и тях. Последната книга, която започна, е книгата, която слушам в аудио вариант в момента, и това е Пернишки разкази на Здравка Евтимова. Също така аз днеска започнах и Огън и кръв и леко да зачитам, но Пернишки разкази, аз съм по средата някъде и съм доста объркан. Разказите някак си ми свършват прекалено с отворен финал и не съм много сигурен дали това ми харесва или не. Последната книга, която приключи в аудио вариант, аз приключих Записки от Чатола Крот 2, Резиденция за звукучене, един аудиосериал, който не знам дали може да мине като книга последна, но мега ме пръсна, супер много се смях и е много приятно как се връщам към любимите ми персонажи като Леля Дочка, Мадам Женевив, Калина, Дидие, Мусю Жан Батист, Лелинчо ми Трифон, Софи Индира, Клод Буда, Радина, Петър Чо, и вече имаме един поп, който е с много странно име и аз не го запомних, Архимеди.
Мите интелекто и какамаца. Аде, как беше какамаца? Хърбата. Сетих се. Много ме кефи, как Божана Трифонова, ако не се бъркам. Я чете в Storytel изключително мега топ прочит. Даже днеска, понеже аз снимам това видео в понеделник, преди малко се прибрах от премиерата на Storytel, точно на този аудиосериал, и беше доста забавно. Малко кратичко, но пък се замислям, че все пак това е аудиосериал. Те няма как да ни разкажат абсолютно всичко, защото да, имаше прочит на няколко момента, които са изключително забавни. Какво се случва, когато французската рода дойде у Булгари и отидат у село Злокучане? Злокучане. Нарочно авторката каза, че е имала правописна грешка в изписването на селото, защото все пак трябва да знаем, че всичко е измислено. Много силно препоръчвам. Иначе в хартиен вариант последната книга, която приключих, е Как се пише Сьонга, за която вече ви поразказах малко повече. Обработвайки видеото, установих, че има един въпрос, който аз не задавам, и тук ви го пускам помежду другото. И това е последната книга, на която дадох 5 звезди. Аз последната книга, на която дадох 5 звезди в Goodreads, беше Как се пише Сьонга. Много кратък отговор, затова го пускам ей така, тук. Последната книга, на която дадох 2 или по-малко звезди, това е Парфюмът на Патрик Зюскинд. Една книга, която аз имах, може би, огромни очаквания към нея. По-скоро трилърен роман. Започваме с раждането на едно момче, което е доста по-различно. Действието се развива преди доста време, някъде в Франция, не знам, ето, това е показателно, че аз не знам къде се развива, или във Франция, или в Англия. Едно такова, атмосферата е много яка, но интересното при това момче, което се ражда и е по-различно, е, че то не мирише на бебе. И всъщност с времето разбираме, че то е малко по-различно. Романът се казва Парфюмът, защото в него има изключително много аромати, много е богата на точно на това сетиво самия роман. Много беше хубаво, докато я четях това, но, за съжаление, атмосферата и едни аромати не ми бяха достатъчни. Половината от книгата ми беше леко скучновата, това мога да кажа, като обосновяване на това, защо не ми е харесала. Ако разделим книгата на три големи части и една по-малка, мога да кажа, че началото, което е, да кажем, сравнително голяма част, ми допадна. След това имаме една по-голяма средна част, която не ми допадна. След това имаме една малко по-събрана предфинална част, която ми беше интересна, и защото там има някаква развръзка и действие, защото по скучната част ми беше много едно такова спряло, нямаше никакво действие почти. Много бавно, много мудно. Та, след тая мудност имаме едно действие, което ми беше много интересно, и финала беше малко мехе. Но да, може би бях супер пренавид за тая книга. Аз знам от доста време, знам, че на Сашо супер много му харесва. Той ми я беше препоръчвал в едно видео преди много-много години. 4 примерно. В зората на моята кариера, когато и той снимаше клипчета, а не издаваше книги. Сега издавай си книгите, приятелю. Аз съм тук, ще си снимам. Да. Той тогава ме беше предупредил, че стила на писане на мен може би няма да ми допадне, защото е по-тежък, по-класически определено. Аз я слушах и разбирам защо има такива опасения. 100% ако бях тръгнал да чета, нямаше да дам ми 2 звезди, но това е. Хубавото е, че в книгата има нещо, което е запомнящо се, и това, че не беше моята книга, не я прави лоша книга. Предпоследния въпрос е последната книга, която не приключи. Виждате, че погледа ми се дигна, ето тук, а именно Пътни на Совка Зиновиев. Просто не беше момента, според мен. Аз прочетох съвсем малко и не успя да ме грабне. Нещо не бях в това настроение. Особено пък и в момента съм в едно много такова фентази настроение и не се виждам да чета някакви по-сериозни книги, които да не са фентази настроени.
преди това, предпоследната книга, която не можах да приключа, книга, на коя... от която аз прочетох една трета, беше Аркадия на Ян Пиърс. Книга, която е изключително интригуваща, но там, ако не следиш действието, това не е книга, която може да се провлачва във времето като четене. Книга, която трябва да се чете, може би, на един дъх. Казвам го в кавички, защото аз не съм от хората, които четат на един дъх. И книга, с която може би е редно да си води човек записки. Защото имам няколко паралелни вселени, в които се развиват паралелно някакви неща като действия. И в една глава ти си на едно място, в другата си на друго, с друг герой, в третата се връщаш към първото, в четвъртата отиваш на ново място и е... малко е шардисващо. И последната категория, последния въпрос е последната книга, която слушах. Аз вече ви казах, последната книга, която слушах, беше Записки от Шатова Крот, но тъй като това е аудиосериал, може би последната книга, която слушах, беше С Богом лято на Рей Бредбъри. Книга, която е продължение на Вино от глухарчета. Книга с доста интересна история, но книга, която, за съжаление, нямаше същия заряд като Вино от глухарчета. Вино от глухарчета на мен ми е най-любимата книга на Бредбъри. Аз вече имам 4 прочетени негови книги и виното си е виното. Много е хубава. Предстои заснемането на едно видео само изцяло за самия Рей Бредбъри, защото той е бил доста интересен според мен човек, с много богат каталог от книги зад гърба си и те са доста различни. Това видео няма да е толкова насочено към самия автор, колкото до 4-те книги, които аз съм прочел негови, защото са Вино от глухарчета и С Богом лято. Книги, които според мен са, ако трябва да ги категоризирам, или ще бъдат съвременна проза, или върват към книги тип самопомощ от типа Анди Андрюс, ако това нещо ви говори. Но са, да, съвременна проза с поука, да кажем. Смъртта е занимание самотно е следващата книга, която негова прочетох. Тя попада в графа по-скоро трилър. И последната, която всъщност не е последната изслушана или прочетена, а е по-скоро... Да, сетихте се. Та 451 градуса по Фаренхайт. Книга, която отива в утопия, фантастика, нещо е такова като жанр. Та може да видите спектъра от жанрове, които пише автора, колко е широк, а той има още книги и просто ми е бедна фантазия какво може да се твори. Определено автор, който ми допада като стил, но не винаги като творба. И така, това бяха 9-те въпроса от последната книга, която, надявам се, че така беше, не мога да фокусирам. Аз кой бих предизвикал да каже последната книга, която? Естествено, Welcome to my mind. Are you ready да кажеш коя е последната книга, която? И това е. Имам един човек, който си предизвиквам винаги, като правя нещо такова. И това си е Ру. Аз мога да предизвикам цвети от пис цвета. Не знам дали го казвам правилно. Но тя ще бъде тагната в Инстаграм, да си знае. Защото тя не снима такъв тип видеа и ми е интересно да каже и да направи нещо по-различно от това, което прави по принцип. Айде и... Дара и Димо. Ще ги предизвикам и тях да видим те какво ще кажат, защото според мен е хубаво и интересно като видео това. Много ми се иска да предизвикам и Зинети, така леко да я ръчна. Знаете ли какво? Моята любима Кристи Зет, тя се завърна лека по лека и бавно и славно. Тя ще снима влогчета, но в един нейн влог мога да я предизвикам да отговори набързо на тия въпроси. Така че, Криска, стегай се душо и снимай едно такова видео. Ако това видео и видеята, които по принцип правя, ви харесват, ако сте нови, hello, може да се абонирате за канала отдолу и да цъкнете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Обикновено това са вторник и петък, но от време на време може нещо да се забава или да се разсеям. Също така, може да ме последвате във всички социални мрежи, които също ще бъдат линкнати отдолу в описанието.
Instagram, Facebook, Goodreads, TikTok-а го няма там, но и в TikTok имам профил, който не е много активен, но ако искате, мога да последвате за него. Също така, ако харесвате това, което правя наистина и се чудите как да ме подкрепите по по-различен начин и ви се гледат естествено допълнителни видеа, които са ексклузивно и само за Patreon, ще се радвам да станете част от Patreon семейството и да бъдете новото книжно чудовище. За финал, си знаете, че ако това видео ви е харесало, може да му дадете едно палче нагоре, ако не ви е харесало, едно палче надолу. Няма никакво значение. Важното е да се чете. И аз отивам да гледам... Нищо няма да гледам, отивам да обработвам. Чао и ще се видим в следващото видео.